Дарявал съм кръв в казармата. Не е страшно. За щастие не ми се налагало, но винаги съм се отзовавал, когато за приятели се е налагало да помогна. Мъжете ни боли, когато ни будат, обаче каузата си струва. Една кампания на Националния център по трансфузионна хематология, Фибанк и Българска национална телевизия.